Румънската тяга е едно от най-функционалните упражнения в фитнес залата. Изпълнява вдигане на тежест с изправяне, което често ни се налага да изпълняваме в ежедневието. Помага за добре изправена стойка, здрави мускули на кръста и на краката и оформен готелс. Основните двигателни мускули са седалищните и мускулите на задното бедро. Според зависи ъгъла между торса и бедрата, натоварването може да бъде повече в готелса или в хамстринга. За правилното изпълнение има няколко ключови точки. Подбедрицата трябва да е във вертикална позиция, без движение. В коленете има сгъване, но самите те не се движат. Движението им назад би нарушило механиката на упражнението и би пренесло натоварването в мускулите на кръста. Движението напред ще превърне упражнението в клек. Бедрата се движат назад, а торсът, изправен в гръбначния стълб, се навежда напред, създавайки ъгъл между двете. Погледът е фокусиран в точка в пода, а брадичката е прибрана към гръдната кост. Дишваме въздух и едновременно навеждаме тялото надолу, докато не усетим силно разтягане в задното бедро, което би ни попречило да се всмъкнем по-надолу. Допълнителното движение би включило сгъване в гръбначния стълб. Връщаме тялото в изходна неутрална позиция, като същевременно и издишваме. Алтернативни упражнения са изпълнението му с дъмбели, подовка, ластици, скрепец и други. Изпълнението може да бъде на два крака, един крак или в бистенс.